Направо бих казал от години. Няколко пъти семейство Баневи са посочвали къде е директно, къде е индиректно свой опонент, с който са влезли в конфликт заради каваците, че стои в опитите за покушение срещу тях и тяхно имущество. Имало е сблъсък между техни охранители на каваците, те са концесионери Баневи на каваците, и охранители на Димитър Спасов, известен с прякора си каратиста. Така ли е? Нахлула ли е група охранители на територията на къмпинга? Има ли заплахи за физическа разправа между двете страни? Цеца Алексова следи този конфликт. И ще ни срещне... Датира отдавна. Той датира отдавна. Семейство Баневи се оплакват периодично от натиск, от опити за изземване на бизнес, от заплахи за живота им. Знаете, че дома им тук в София беше опожарен. Да. Абсолютно умишлено, или поне никой не отрече, че не е умишлено и демонстративно. Сега обаче към морето и каваците. Цеца, здравей! Здравейте, колеги! Точно така, намираме се на къмпинг Каваци. Поне тази сутрин аз не успях да уловя, пристигайки, някакво напрежение да има тук на къмпинга. Друг е въпросът, че пред къмпинга има паркирана полицейска патрулка. Не знам защо. Тук са и двете страни на конфликта. И семейство Баневи в лицето на госпожа Евгения Банева и Мирослав Стойков, техния адвокат. И от другата страна адвоката на господин Димитър Спасов, адвокат Евгений Мосинов. Предлагам ви първо да започнем с госпожа Банева, която вчера разпространи едно отворено писмо до медиите, което държа в ръцете си. Кое провокира, госпожо Банева, това писмо в медиите и защо вие алармирате чрез нас обществеността и искате едва ли не помощ? Аз на първо място искам да кажа, че съм тук не в качеството си на госпожа Банева, като съпруга на моя съпруг, а като дългогодишен изпълнителен директор и член на борда на директорите на Хелиотурс. От самия първи ден на неговата приватизация през далечната 1999 година. Аз съм запозната с всички проблеми, тегоби, живота на... Какво се случва тук през последните няколко? Това, което се случва в този къмпинг, се случва за първи път от 1999 година насам. За първи път сезона започва толкова тревожно за дългогодишните ни служители, за дългогодишните ни курортисти, с един безпрецедентен опит за завладяване на територията на комплекса, без документална основа. От кого? От фирма, която лично за мен е напълно подставена фирма. G&G се казва фирмата. Регистрирана е с 2 лева уставен капитал. На Георги Дамянов от Разлог. Този човек ние до ден днешен не сме го виждали. Той не се е появявал по никакъв начин на територията на къмпинга. А защо се споменава? Само да ви кажа, че е подписан на 5 май миналата година и до 19 юни тази година този човек или негови представители по никакъв начин не са се появявали, за да заявяват каквито и да било претенции по отношение на този договор. Откъде се появява името на господин Димитър Спасов? Димитър Спасов се появява като охранителна фирма, наета от въпросната фирма G&G, но всъщност единствените хора, които сме виждали ние като представители на тази фирма, са Зорница Илиева, бивша наша служителка, срещу която имаме подадени многобройни жалби и сигнали за кражби и опити за прехвърляне на имоти на различни наши фирми. Между другото, преписките се намират в различни районни управления и прокуратури, общо взето почти из цяла България, в Провадия, в Варна, в Бургас, в София. Как хората на каратиста притесняват хората почиващи? В писмото обяснявате, че има и деца, за да чуем след това и адвоката му. Ами вижте, аз през по-голямата част от така наречения тормоз от неделя съм тук. Вие може да попитате моите дългогодишни служители. Това е управителката на къмпинга, това е заместник управителя на къмпинга, които са тук вече колко години станаха? Към 7-8 години вие сте на къмпинга. Добре, вие сте госпожа Мария?
Аз съм Мария Маринова. Кажете ни какво се случи и как ви притесняват хората на тази охранителна фирма, която казват, че се представлява от така наречения каратист по пряко. Ами хората се притесниха от самото присъствие на толкова много хора и на... те виждат какво става тук из къмпинга. Веднага усетиха, че има сблъсък между двете охранителни фирми и кой да охранява всъщност. Сега кой ви охранява в момента? Ами сега представителите на Делта Гард също са сложили свои охранители. Нашите са тук. Вижте, това, което е по-притеснителното в този случай е, че нека да си охраняват нещо, което те претендират, че си охраняват. Въпросът е, че те нямат никакво право да искат оборотите на нашата фирма. Това е притеснителното. Ето, Мария ще потвърди, че многократно, почти ежедневно са искани оборотите на заведението, на рецепцията. Вчера са поставили видеокамери за наблюдение. Всъщност това е един за мен рекет и изнудване. Към оборотите имаше желание 2 поредни дни, но след като алармирахме местната полиция, органите дойдоха и разпорядиха. Нека да чуем, да. Адвокат Евгений Мосинов, вие сте представителя на Димитър Спасов, известен като каратиста. Неговата охранителна фирма от миналата седмица е влязла във владение на къмпинга. Имат ли основание хората да влизат тук, охранители? Основанието е в договорите. Ние работим с документи, които са представили и на полицията и които са разгледани от компетентните органи. Да, действително от месец май 2016 година с нотариална заверка на подписите Helios Tours САД е отдало под наем на търговското дружество GNG 90 ЕОД терени на територията, изгради на територията на къмпинг Каваци. Този договор да се включа, че това е третия пореден договор с един и същ предмет. Това е третата фирма, с която Зорница Илиева сключва идентичен договор. После ще ви дам останалите договори. Проблем на дружеството Helios Tours е какви действия извършват техните изпълнителни директори, но към момента на сключване на договора подписалият за Helios Tours САД Зорница Илиева е законно вписана в търговския регистър. Само тук искам да вметна по отношение на законното вписване. Има преписка в първо районно управление, която се води срещу Зорница Илиева. Аз ще ви изчакам и ще помоля да мога да говоря спокойно. Искам само да кажа, че вписването на Зорница Илиева е станало с 2 фалшиви подписа. Добре, как Helios Tours, само да попитам, може би и двете страни. Helios Tours как изведнъж е на семейство на Баневи и в един момент на договор за покупко-продажба между Helios Tours и NG90. Зорница с трета фирма. Другите са в Добре, тя как ви представя при положение, че вие сте изпълнители? Вижте сега. Зорница Ангелова Илиева е изключила тези договори миналата година в хипотеза, когато тя се е самовписала в търговски регистър. Между другото, тук сме доста адвокати. Искам да кажа, че това е проблем на системата, защото е недопустимо ние да имаме такова примитивно вписване в търговски регистър на акционерните дружества. Когато с 2 подписа, с копие, без нотариална заверка на подписи и на съдържание, само с един електронен подпис, всеки един може практически да открадне акционерно дружество, на който и да било. Това е версията на едната страна. Договор е сключен с валидно представляваща, вписана в търговския регистър, който има официална доказателствена сила към този момент, представляващ Helios Tours САД. Трябва да се подчертае. Техен проблем е кой ги представлява, какви са му правата, а иначе вписването обвързва всички останали. Вижте, от 19 юни, чисто кавалерски мълчак, когато ме прекъсват. Вписването е станало тази година, забележете, на 22 юни. Тази година е станало вписването и това вписване е станало в момент, в който Зорница Ангелова Илиева вече няма представителна власт. И слушайте, на 22 юни страните по договора са си заверили подписите пред нотариус. Целта е да удостоверят произхода на подписите. Интересното е, че сегашният изпълнителен директор на Helios Tours, госпожа Банева, не оспорва съществуването на договора. От 19 юни наемателя, както и Делта Гард, като лицензиран охранител по българското законодателство, на когото е възложено по договор охраната на обществения ред, лична охрана и охрана на имущество на територията на къмпинга, са стъпили в упражняване на своите права. Ако има претенции срещу дружествата, нормалният начин на предявяване на тези претенции е
по съдебен ред. Ние сме представили през цялата седмица на контролните органи и включително на полицията цялата документация. Тази документация е проверена и изразено съответното становище. Може ли да кажа нещо по отношение на документацията? Значи, самата нотариуска, при която е станало въпросната заверка 1 година след подписването на договор, даже година и 2 месеца, самата нотариуска подава жалба, тъй като нейният помощник нотариус е направил това вписване. Той го е направил и по отношение на друга фирма, която има абсолютно идентични договори като Явно, госпожо Банева, господин Мосинов, адвокат. Дружеството Делта Гард се грижи за опазването на обществения ред и вие сама видяхте, че тук е изключително спокойно. Абсолютно. Явно проблемът ще продължи и тези конфликти ще бъдат разрешавани в съда. Въпросът е единствено почиващите тук на къмпинг Каваци да имат спокойствието да изкарат дните,